Здравейте, приятели, днес ще играем Hero Zero. Както виждате, аз пуснах една мисия и вече 56 секунди. То сега ще се мине и как да гледате. Аз съм вече на 30 левел и това сега да свърши мисията. Аз се ще ви кажа. Купих си това в миналия епизод, във втори, в трети, не обърках се, в трети и тези двете извън кадър си ги купих. И да, за сега може и за това събирам, но не, това си е епик. Исках това да взема, но като знаете, имах повече от 2 доната и това не можах да го взема, незнайно защо, исках да го купя, но не можеше, а това само можах, което 139 минус 12, много гадно. Това си купих 125, това май, това по-слабо не му подам, повече пари. Ето, сега ще се бием срещу този, да гледаме битката, да. С този път ще гледаме битката, защото така. Защото да гледа как аз се бием. Да, той ще умре. Аз исках да играем самите, но бегите даже играе. Но да, никой не умре вече. Трябва да се играе на това, мускулите и окото. Защото не са малко и той ще умре. Пишете в коментарите дали да скипнувам или да гледате как се бием. Пишете, това важното. И когато събера 1000 абоната, ще снимам и може може другия ден или не знам кога ще направя влог с Амит и с други приятели. Да. И утре ще снимам 2 часа битката срещу отборите. На този път вляза в... ще ви... от този, където беше в трети епизод, махнах се и влезах в един друг отбор, в тим. Да. И много бавно става. Както не щам да го гледам, много хилт и не е хубаво. Да. Както виждате, 39 каска, 33... Аз да си купих това. Направих, този направиха. Ще скипна и това ще го продадеме. Да, нямам пари. Да, сега ще го продадеме това. Няма какво е нещо тук. И 260 вече. Може да си вземем това, където ще не свърши. Това ще не свърши след 1 час. Да. Свърши. Ето го отбора в тим. Аз левнав от кой беше отбор. Кой беше? Вие ще го видите в клип в кой беше отбор, аз не си спомням. Но иска да вляза и с този, защото е хубав отбор. Но много силни. И не ме приеха, затова не ще да вляза. Тогава пак исках аз да вляза в този отбор, не ме приеха, в този отбор исках да вляза, не ме приеха. Тогава исках да вляза, къде беше? Тогава исках да вляза в този регион Фейсбук, но не ме приеха пак, защото мисля, че си ги биям, но сега ще ги биям, защото не ме приеха. Да, бивя е някакъв низе, само заправя хат.
Значи, да. Нямам енергия. Тогава исках тука. При този. Но не ме прие. И накрая, когато такова, ме приеха тези. Батин, даже те ми изпратиха, ето. Кажа. Не, къде бяха тези? Не, това е един дар, ти ми изпратваш. Обединяване, брата, ако искаш да си обединил тимовете, ще те направя дали, защото и аз съм Георги и в моя... Да, един ми звъни, но аз няма да има, защото аз нямам клип сега. Да, снимам клип в момента, не мога. Да, няма да си давам парите, защото след един час трябва да давам бустери и така. Да видя нещо. Не, тук не. Той дескрипшн. Аз искам да вляза в този отбор, но не знам как му се казва отбора. World of BG. Вярно, брато. Не, нищо. Ти ще ме направиш, но аз лесно. Да. Направи ме адвисор. Искаш да ме направиш адвисор? Да, ако иска да ме направя, ако иска не. Как си? Така да си прочете, ако искам. Да, аз влязам вече в този отбор. Ще да го видим този, който приятел Потер. Да, хора, да, приятели, някаква шега, звънали ми са. Само да ми прицакат видеото. Тъпаците. Да, ще се бия и другото, това. Ще ме люби. Да, когато умра, пак тук ще умра. Да, не мога. Какво се пусна? Спусна битка, чисто енергия, на 4 минути. И когато е готова, защото много минути, вече 7, не че много, не знам какво да кажа, и когато е готова мисията, ще почне. Да, здравейте, приятели, почнем да се биеме. Ще скипна, да, аз го бих. Няма как аз да не убия. Почти за парите. Искате. Това не. Някакъв друг път. Да, това мисля за този клип. Абонирайте се, харесвайте и чао!